Изключно го забравя. Сигурно колко ти даде? Да не знам, 20, после друго дава ли, не знам. Дава ми едно 20. Със сигурност. После може да ми даде още едно, не знам. Вот. Да прави 20. Да, но не даде. Ламбре! Еми не, Гор, може да минеш, обаче после долу още от старото КПП на срещното. Някак си. От старото КПП на срещното, от старото КПП. Като влезеш в старото КПП и от Пъшева мини в насрещото. От Пъшева. Ага, от Пъшева мини в насрещото. Ага. Колко чакаш? 8, знам. Ето е така сме. Колко е? И 10 евро ти дава 10. Няма да ни ги разбихме. Нали на нас платих това, нали ти казах? Аз съм взел 5 евро. И никой нищо не е дал друго. Това Боби Верев нещо даде ти? Дицо. Ти ми даде 10 евро. 5 евро, 5, не ти върнах само. Да, 5 евро, 20. И 10 и разбих да оправям. И казах, 5 евро съм издържал, 7 съм издържал, 5 съм взел. Арно бе, на Икеа. Много съм беше тук 60, сега аз отглазам 20 от мен 20, 100 и другите силва и ще не встил. И как се встил? Силва ще встил 40. И 10 евро са, 10 евро са. И минат до 20. Тия колко остава тук? Ние, 50 евро. 8-5-40, да на... И ги даваш така, и си ги оправят. Даваш на един, ще да другите по 5 евро. Аз си вземам 20. Ние там сме 4. 10 евро остават тук, на Киров му дам нещо. Да. И тогава 5 евро остават. Тук на изхода кои са? Ама аз съм дал 5. Там на Киров 5 остават. 20 си ги вземам аз, 20 си вземам. На мен, на Лазо, Силва и Росен. Тук на изхода кои са Ицо, Боби, друг кой е? Тук човек. Даваш така, 80 евро на тримата. Аз ти ги дам. И 5 трябва да стигнат до мен. 5 да си ги оправя. А вие 4 по 5 трябва да си ги разделите. Не, тия 5 си ги вземи, 5 дам на това. 5 си ги превери за теб. Те са се едно ръска от 10 евро. Така съм май. Шо? Да, нека. Аз съм дал 5 на мен. От теб ти и са 5 на Киро. И там ми пусна още 7-8 пусна най-малко. Най-малко.
Има още. Как ги нямам по опашката. Така ли? Еми аз сега седнах за 5 минути, тия ги взема. И има още и най-вероятно ще стана друг. Добре. Не, те се свърт. Ако не тия ги ще добре, ако си ги направил точно да са. Да, ама... Ставате така. Не съм ги направил точно. За тях 40, тук на изхода на теб, на Боби и който беше друг. Още един. И малко един. Така. Трябва да са 20 и от тук на 4-мата и на мен, на теб, на него по 5. 25 така са направи. Разбираш ли? А други как ги вземат. И ми вземеш 40 да ги докараш на всички по 5. Или ако искаш аз ги взема, аз ги докарам на всички по 5. Да ги взема тия, утре Да. 5 да дам на 5 си оставаш на теб, на мен, на Авдинов и на Боби. А тя колко да излезат са и оставаме тук за това. Ето 40 до тук. Добре, сега да дам на Боби и на Авдинов. На Боби и нуждаваш по 20, утре на теб спираш 5 и на нас по 5. А другите пак ми отминат. Така се направим.